Добър ден, намираме се в община Калояново, област Пловдив, по един много неприятен повод. Отсечени здрави дървета. Днес сме 16.04.2026 година. По претекст, че ще се извършват ремонтни дейности на тротоара. Дърветата са абсолютно здрави. Може би има едно или две, където са болни. Едното го видяхме. Дърветата са липа. Мисля, че са защитен вид даже. Ето виждате сами. Дърветата са абсолютно здрави. Дори и тези са млади насъждения. Ето то се личи, може би на 10 на 15 години. Ето. В момента ето го и второто, което е, може да се каже, че е болно. Но преди ги отсичаха, което е болно, и след това се засащаше ново. Ето това е едно от новите дръвчета, които са били сменени преди, може би 10 на най-много 15 години. Ето виждате сами. Ето липа. Ето докъде стига наглостта на управляващите. Ето. Издействат си по абсолютно законен начин, издействат си разрешителни да унищожават дърветата, които пречистват въздуха. Абсолютно здравите дървета да унищожават. Ето. Ето може да видите и сами. Абсолютно здраво дърво. Абсолютно. Да, надигнала тротоара, но не мисля, че това е повод да бъде унищожено едно такова дърво. Ако е болно, нека да бъде заменено, но след малко ще ви покажа където трябваше да се заменят дърветата миналата година, когато правиха в община Калояново новите тротоари. Нито едно дърво не е заменено. Напротив, направили са едни отворчета на ФИ-110, където едва ли някой може да насади дърво. Ето виждате сами. Чисто здрави дървета. Ето дървета. Може би това е парка на Калояново, може би принадлежат към парка. Ето. Ето виждате за какво става въпрос. Ето. Всичките са липи. Чисто здрави липи. Ето. Срам.